Здравейте, хора, аз съм тук с... Аз как се аз съм тук с Ями Скорпиона, Ями Майки и Ями Майки Дивата, да, Ями Дивата играеме тук в завещането, като тази Ями, това е моя сървър, и ще видите след паузата, хора. Хора, натискайте яко бутона. Чак ще побийте. Да. Какво правим тук Скорпион? Айде. Добре. Вече не става на което помогна. Да, защото да си го помогна. Хора, тук приключваме видеоклипът.